Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Костадинка Василева Барчева от Враца. Кога съм те преглеждал? Преди 2 или 3 години, може би. Какъв проблем имаше ти? Кифосколиоза, изкривяване на целия гръбначен стълб. Лекувала ли си го на друго място? Да, с физиотерапия, с нагревки, с лекарства, с много неща. Така. Като дойде при мен, тук какво направи? Прегледахте ме и ми казахте точно къде ми е болката. И тук се бях подправил на една маса и само отзад. Да. Някакви 2-3 пъти само ме ударихте и после ми казахте, че до Враца ще ми гори нога и ще ме боли. Така. И значи това беше 2-3 часа беше болката и после затихна и от години. Проблеми имах пак с него миналата година и ходех на нагревки. Обаче проблема, който тука, откак тук ме ударих, това место въобще не ме боли. Просто сега си имам шипове. Да, но тая болка... Болката ми изчезна, да, защото е тука. Тука болката ми беше постоянна под ребрата. Просто ме болеше много. От тогава не си имала? От тогава не. Билки за бъбреци, за много неща. И за черния дроб пих, и за най-различни неща. И... Имаше ли резултат? Да. Доволна си? Даже вие казахте примерно 6 месеца, аз съм ги пила 3 месеца подред. Да. И просто вече първата, втората седмица болките изчезнаха напълно. Много ти благодаря. И до ден днешен не ме болят тия неща.